Paste pralavido Odi de Che la nave Pas agana Oide yavrum Pas agana Zasisky od Holandia Belgija, Holandija Za dva mata brata I sa slavната jabalka Sagdidi da kele I do ne fralinge gilava I kakeli me fralona O marwa Odidere Jeszcze wyry, ręce do góry! Sej, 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 sej! Yaşa Gela kanave Basa kanave Haydi yavrum Bas akana Gela kanave Hadi Yaşa yavrum Basa kanave Yaşa Jeszcze mujany! Jeszcze mojanco! Salve, Marinho! Aí, para os jovens, um nato semestre especial! Oh! E a Oh. Küçücük o be, Aslı da be, anaya da be, babaya da be. Haydi Boyanski, bunu jovens si minor, Cavadan, si.
Мечо Яша! Айде, колеги, малко по-тихичко. Оригинално. Айде, Чанко! Мечаха да даваме до руса заликне за всички играещи с кичега Преславски. Айде Преслава! За мой брат специално. Яса. Я сама Мечо! Яса. Яса, детко! И чок, яса! Яса, Данчо! Айде, чароволство за всички приятели специално! И така, колеги, Собравани, айде, кичекът цигулко, продължаваме 9 номер. Айде, Чанко, искам да го парти с брат ми, отпусти се малко.
И специално за Лелята продължава кючека. Благодарим, а сега искам да поздравя специално всички гости, които уважихте младоженците на това хубаво сватбено тържество с малко хубави песни. За всички гости бъдете благословени. Искам после, не искам пари, не искам злато, какво искам и аз не знам. На здраве на всички гости, здраве искам, здраве! Anneciğim, дай ми малко далече. Анам, ровава, дай малко далече. Заминах за Германия, казаха ми, че имало много работа. Работа нямам, квартира нямам. Жената ми звъни, казва ми: Амечо, изпрати малко пари, че децата на училище. Аз се лъжа жена си, че имало национален празник в Германия и банките са затворени, няма риеба. Я се бъде, я се вечо. И това е. Малко делей. Делей. Бурни аплодисменти, уважаеми гости, за най-умния и за най-можещият певец. Това е най-новият хит. Хита за 2023 година. Яша Амет! Срещнах Кириша на центъра във Анкор. Каза ми: Амечо, отиди на джоб центъра. Работа ми дадоха. Срещнах моя приятел Кириша във Франкфурт. Каза ми: Амечо, отиди, брат ми, на джоб центъра. Работа ми дадоха, квартира ми дадоха, но ме карат на стари години на училище да ходя, немския да уча. Аз български не знам, те ме карат немски да уча. Елате си, приятели,
Ай си е хубаво у дома, да си седнете на дворовете, да кажеш на жена си, откъсни ми едно червено домаче от градината. Малко пресен лук зелен, да си направиш една хубава салата и да отидеш при дядо си да кажеш: дядо, дай у ракия домашната. На здраве на всички гости с моята песен "Не ме питай, майко, какъв живот живея". Специално за всички гости, на здраве. Няма да пиеш ли? Няма ли да пиеш ли? Няма ли? Радиото Дорутка, ритъмът на сърцето. За младоженците и за гумовете. Яша Сали. И за Амет, моят приятел. Живи и здрави, специално за двамата братя, за кръстниците и за родителите на младоженците. Яша. И специално за майката на... За майка Роже специално и за цялата компания. На здраве! Минко поздравява майка си. Минчо поздравява майка си. Не ме питай, майчи се мила, какъв живот живея. 10 години в чужбина аз работя и се мъча. Тежко е, майко, много е тежко. Гледам децата само по месенджера. Минче поздравява майка си. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна майка и баща. Не искам пари, искам само евро. Искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Яша, майко! За всички гости идвам. Яша, Минчо. Специален поздрав за най-любимата майка, майката на Минчо. Яша. Няма да пиеш ли? Няма да пиеш ли? О, ех, животе, ех, животе, защо си тиха ме несправедлив? Много скитам по света, побелява и остарява. Децата ми плачат за мене, душата ми плаче с кървави сълзи. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, само
Само майка си обича да се завърна моята къщичка и да прегърна милата ми майчица. Не искам пари, ами какво искам? Искам много здраве, искам майко да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца и моята мила майчица. Продължаваме и със същата песничка специално за компанията. Продължаваме. Окей. След тази песничка имаме поднос за кръстниците. Яша. О. Не ме питай, майчице мила, какъв живот живея. Много скитах по света и специално от Шенол поздравя баща си, да е жив и здрав и дълги години да бъде до нас. И специално за неговия татко, жив и здрав си, Шеноли. Не искам пари, не искам злато, искам майко да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна майка и баща. Не искам пари, не искам злато, искам майко да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна майка и баща. Благодаря, живи и здрави. А сега, дами и господа, давам думата на Криша. Благодарим на живата легенда на Амет Гъци, уважаеми гости. Бурни аплодисменти, уважаеми гости, за живата легенда, за Амет Гъци, който тази вечер е тук заради нас и само заради нас и заради младите младоженци, разбира се. Сега, настъпи моментът, уважаеми гости, в който трябва да дарим кумовете. Но, преди да започне официалното даряване за кумовете, искам да поканя кумовете на дансинга и ако може оркестъра да изсвири едно народно, както си е по българска традиция, да дарим кумовете. Айде, колеги! Яша куме! Яша кумице! Емчо!
всички младежи. Надявам се кръстник много да не са те изпотили. Нали така? То и времето е горещо, така че не вярвам да си изпотен от нашите младежи. Сега, уважаеми гости, ние продължаваме с нашите игри. Искам да помоля младоженците да дойдат на дансинга. Колеги, може ли фон музика, пияно? Чакаме младоженците на дансинга. Чакаме и... И така, уважаеми гости, тези, които нямат видимост, тук е мястото да кажа, че предстои нашата игра, в която ние ще разберем кой ще командва в младото семейство. Сега, уважаемо семейство, уважаеми младоженци, всички мои колеги тук казват, че вие трябва да се обърнете. Колеги, по-тихо. С гръб един към друг, но зетко, аз промених сценария, защото съм водещ по-модерен. Така че, никога, мило семейство, не се обръщайте с гръб един към друг, а винаги гледайте себе си очи в очи. Затова аз промених играта и никога, ама никога, не казвам на младоженците да се обърнат с гръб един към друг. Затова ще ви помоля да бъдете винаги лице в лице един към друг. Сега за тези, които не знаят правилата. Аз съм рефер, уважаеми гости, но даже да съм рефер, даже да съм съдия, уважаеми гости, аз винаги съм от страната на булката, защото ние мъжете, всички знаете, че сме по-силният пол. И така, уважаеми младоженци, този от вас, който откъсне, отчупи по-голямото парче от питката, той ще командва във вашето семейство. Готови ли сте? На 3. Ръцете горе, зетко чакай. Не бързай. 1, 2, 3. Бурни аплодисменти, уважаеми гости. С много малка разлика зетят ще командва в това прекрасно семейство. Но, уважаеми гости, всички ние знаем, че по балканска традиция, ние балканските народи, казваме, че главата на семейството е мъжът. Да, наистина главата на семейството, уважаеми гости, е мъжът, но шията е жената и не трябва да забравяме, че шията върти главата наляво и надясно. Затова, уважаеми гости, аз вярвам в това, че в едно семейство винаги трябва да има разбирателство, да има равенство, да има обич и уважение, разбира се. Бурни аплодисменти за младото семейство, уважаеми гости. Сега искам да помоля колегите от оркестър Мечо Бенд да продължат със своя репертуар, защото и младото семейство, и всички гости чакаме да чуем нещо изпълнено от техният репертуар. Sì, da, sì, sces. Idemo! Браво, браво! Аплодисменти на младоженците! Браво, браво! Sì, sì. Konu sana bir tane neden hep susuyorsun? Susmak mi halleder? Neden anlatmıyorsun? Konu sana bir tane. Sıradaki altı mikrofon. Neden hep susuyorsun? Susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Oh.
susmak neyi halleder? Neden anlatmıyorsun? Gizleme ne olursun, saklama izlerini. Sen de bana aşıksın, ay, hem de deliler gibi salih. Gizleme ne olursun, saklama hislerini. Sen de bana aşıksın, ay, hem de deliler gibi. Ay, sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Забавкаме специално и за всички гости, за всички танцуващи, за Холандия специално. Hadi bari Холандия си. За Мечо Кюмета специално, за Кюмета, Кюмета на Холандия специално. Браво, браво! Шабатко! Neden suskun gözlerin, neden mahzun bakıyor gözlerin, gözlerinde sanki bir şey saklıyor. Neden suskun gözleri, neden mahzun bakıyor gözlerim, gözlerimde sanki bir şey saklıyor. Ay, gözlerim, gözlerimde aman aman, sanki bir şey saklıyor. Gizleme ne olursun, ay, saklama istediğini. Sen de bana aşıksın, ay, hem de deliler gibi. Gizleme ne olursun, saklama izlerini. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Вау! Мерси, благодарим на танцуващите. Dün sahibinin selamı var. Kimse darılmasın. Orkestrar masa masa gezecek. Herkesin gönlü olsun. 2 dakika, Тони. По 2 минутки на всеки кефа да стане, да ни каже: аз играх, аз не танцувах, аз не играх. Оркестъра, айде. Какво правиш, пи? Ей. И така продължаваме от първата маса от бате Минчо. Ади кас, Минчо. От тебе започвам, бак. И за малкия Минчо. За племенника на големия Минчо. Много добре ги зарага. Яса, яса. Шабе вече уста.
Ратата, ратата. Yaşa diyor Minço. Yaşa. Yaşasana ya. Ho, şay, şay. Çıgıdık, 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 şay. Бате Мичо, от 2 минути повече свириш, бе, човек. И така продължаваме. Каквото искаш, ага, не изтесен, джана. Мичо танма, сакънма. Само ги съдите. Ah babam sağ olsaydı. Fadiyez gene aynı ton. Fadiyez. I start sing. Oh. Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı, bir karlı dağ gibiydi. Buz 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 buz. Haydi kolay. Sam yerine side yaprak döküldü. La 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 la. Babamız öldü de yaprak döküldü. Малко темпо. Tam yerine side yaprak döküldü. Babamız öldü de boynumuz büküldü. Ah babam sağ olsaydı, köşede dursaydı, bir karlı dağ gibiydi. Искам, колега, само пияно, пияно, айде ацне. Ak babam sağ olsaydı, köşede otursaydı, bir karlı dağ gibiydi, aramızda dursaydı. Ah babam sağ olsa, köşede otursaydı, bir darda dağ gibiydi, arkamızda dursaydı. Sam yerine side yaprak döküldü. Ah babamız öldü de boynumuz büküldü. Ah ölürken gözleri tavana taktı. Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı, bir karlı dağ gibiydi, arkamızda sen dursaydın. Helal olsun çocuklar, helal. Dankeschön. Браво! Helal olsun babo. Ağlamak yok, няма да плачеш. Ще засмееш днеска. Ще играеш. Точно така. И така, колеги, айде продължаваме за следващата компания. Herkese azar azar olsun. Добър вечер на всички. Мечо, burada mısın?
Чанко! Истерин Ментеравас. Jeszcze matko! Усилете малко цигулката! И така продължаваме специално за Ангел и Кичеци судите, а? Албена. Специално. Айде! За най-главния специално! И така! Айде, Марио! За мой брат Марио! За мой брат, за Марио! Браво, браво! И jeszcze! Я сами шо! Айде на дансинга! Jeszcze wodneczo! Я сами Винчо! Jeszcze! Ho! Ho! Szał! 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 Благодарим на оркестър. И така, малко занимание. Кмета на Холандия иска, отпусти се! Ми, колеги! Отпускайте се! Айде, отпусти се! За кмета на Холандия специално! Jeszcze, jeszcze! И отпусти се! Пусти си малко! А на здраве! И да пие сладко! Отпусти се! Пусти си малко! А на здраве! И да пие сладко! Дай да видя колко те било, завърти се малко, а така дай малко надясно. И тази вечер умора няма, всички на крака дърпат балоните до сутринта. И майко до сутринта. Браво, браво! Yes!
И да, си. Hadi kolegi, Fadiz ve Çaka. Oldum yapalım Agam eskilerden o. Benim güzel agama gelsin özellikle. Sanayi Dubriye Mayson. Helal. Çok güzel agam. Helal. Ben bir evlat uğruna dilinde divane oldum. Evler yaptım İsas'tan sana içine de Anami tozlar dumana helal olsun güzel agama demiş yani. Evet devam ediyoruz. Babo ne istesin babo son hangisi? Tamam hadi ekmek yesin. Helal olsun. Devam ediyoruz. Canım benim ya. İda. Se. Добре. И така. Поздрава специално звучи за Минчо и за Санчо. Джамайката и Тони Стораро. Аз съм Тони Стораро, малкия, кичик Тони Стораро. Айде, колеги, ла минор. Ла минор. За двамата братя. Ле-ле-ле-ле, двама братя. Ле-ле-ле-ле, тарикади. Ле-ле-ле, ми се свери много богати. Няма маки, няма криза. Джоба ми парада влиза. И аз само оригинално Джони. Хачат милиони. И така поздраво специално звучи на Минчо Плевенце. Докъде си, брати? Да ни имаш пари. Айде, брати. Аз ще ти пия до зори. Докъде си, брати? Да ни имаш пари. Айде, брати. Аз ще ти пия до зори. Изтеглите командите и мъжките водомите. Изтеглите командите и мъжките водомите. По две, по три и чанто зори и дай зори. И по две, по три и чанто зори и дай зори.